Добър ден, драги зрители! Аз съм Божидар Димитров, историк, и следващите 30 на минути ще водя предаването «Памет българска». Едно предаване на Българската национална телевизия за историята и културата на нашия народ, на нашите земи и на нашата държава. Първо, честита нова 2013 година. Желая ви радост и щастие през цялата година и късмет. Късмет, защото известна е поговорката, че и онея, които са били на Титаник, точно преди 100 години, са имали и пари, и щастие, и здраве, само че не са имали късмет. Късмета като че ли е най-важното нещо в този живот. А сега да се заемам с темата на първото предаване за новата 2013 година. Само след няколко дни ще се навършат 21 години, откакто правителството на Филип Димитров призна първо в света Република Македония за независима и суверенна държава. През изминалите 21 години се състоя истинската история на Македония. Друга тя няма. Тъй като останалата история, както ви е известно, е напълно измислена, ако изключим краткия период от 1944 до 1992 година, когато Македония формално беше независима, автономна по-точно, република в състава на държавата Югославия, но на практика си беше колония на Велика Сърбия. Така, как стана това признаване и имаме ли основание да считаме през цялото време на тази 21 годишна история Македония за независима и суверенна държава? Казвам това, защото знаете, че в момента имаме проблем с Македония. Тежък проблем, или по-скоро няколко проблема, които ни накараха в края на миналата година, през декември, да наложим вето над началото на преговори на Македония за член на Европейския съюз. Вето, което досега налагаше само Република Гърция. Какво стана? Как започна своето съществуване Македония като държава през 1991-1992 година? Както ви е известно, драги зрители, през 1990 година държавата Югославия, в която бяха събрани 19 народа, оформили 6 автономни републики и 2 автономни района. Това са Словения, Хърватска, Босна, Черна гора, Сърбия и Македония, уж като автономни републики, и 2 области, Косово и Войводина. В тях бяха събрани хора от 19 нации и 3 вери – православна, католическа, мюсюлманска. Югославио, Югославио, 27 ноември 1947 година. Запомнете този ден. От него нататък на мястото на 2 изтерзани от фашизъма страни се изправи една нова, несъкрушима сила на мира, истинската народна демокрация и социализъма в света. В този невъобразим конгломерат, който се крепеше благодарение на авторитета на дълго управлявалия комунистически диктатор Йосип Броз Тито и едно мълчаливо съгласие на международната общност, както на изток, така и на запад, 90-та година, след края на Студената война, започна и краха на това
образование именно на студената война. Първи се отцепиха, и то сцената на въстание и тежки сражения с югославската армия, Словения и Хърватска. След това започна същата борба и в Босна, в Косово, до някъде и в Черна гора, макар че тя се задържа най-дълго. Навсякъде народите получаваха независимост благодарение на своята упорита въоръжена борба. Само чудо на чудесата в Македония, където не само, че не пукна нито една пушка, но нямаше, дето се вика, една улична манифестация. И изведнъж югославската армия започна да се изтегля, а набързо събрани хора, смятани за политически елит на Македония, обявиха независимост, даже референдум предизвикаха. Референдум със странното предложение. Съгласни ли сте Македония да стане независима държава с възможност по-късно да се включи в състава на Югославия? Днес има хора, които казват, и вероятно са прави, че Македония не получи истинска независимост тогава, през 1991-1992 година. Че Македония, буквално като буферна държава, чрез която се стремеше да заобиколи югоембаргото, тогавашният нов диктатор на Югославия Милошевич, именно той изпрати свои хора, ангажирани с службите, а някои с самата идея за Югославия, да поемат властта в Скопие, да обявят територията на Федералната република Македония за независима държава, с оглед да избягва югоембаргото, което му беше наложено и което той очакваше, че ще му бъде наложено. И действително всички, които са пътували в тези първи години на тежките войни, които води Сърбия с Хърватска, с Словения, с Босна, особено и Косово, знаят за колоните камиони, понякога от Кюстендил до Гюешево, повече от 15 км, натварени с петрол, оръжие, храни и какво ли не още, с които Македония може би още щеше да се изхранва и следващите 50 и 100 години. Те не бяха за Македония, те стигаха до Куманово и от Куманово завиваха надясно и след 4-5 км бяха в Сърбия. Затова беше създадена и Македония. Не случайно първият президент, който те нарекаха Киро Глигоров и ние го наричаме така, всъщност измъкнаха този юнак от белградския му апартамент, на вратата на който пишеше Киро Глигорович. Да, така е. Сърбия успя да наложи свои хора начело на тази държава, която най-доброто доказателство за това, че това беше сръбска акция, независимостта на Македония, е, че тази държава остана на коминтерновската си доктрина, с която беше създадена като федерална република, разбира се, през 1944 година. А тази коминтерновска доктрина и днес по тази доктрина се управлява Македония, е, че македонците са отделен народ от българския, нямат нищо общо с него в историята си, освен това, че понякога за 4-5 века, понякога за по-малко, Македония и македонският народ са били окупирани от българите. Веднъж от 7 до 11 век, втори път от 12 до 14 век и най-накрая през 1912-13, след това през 1915-18 и след това през 1941-1944 година.
глупости на търкалета, но македонските деца и сега учат това, което ви казвам. Разбира се, ние смятахме, че тъй като България призна веднага и първа Македония, именно на 11 януари 1992 година, че Македония постепенно ще се отърси от тази коминтерновска доктрина. Целта и оправданията на правителството на Филип Димитров, тъй като още тогава то получи критики не само от българската общественост, но дори от членове на кабинета, като външния министър Стоян Ганев, който беше в чужбина по време на признанието и който, както разбрахме, по-късно се е обявил срещу това признаване. Целта е била следната. България да помогне за откъсването на Македония от Сърбия, дори и с тая коминтерновска доктрина, но за съжаление това, което очакваха по-късно да стане, постепенно отърсване или шоково отърсване от коминтерновската доктрина, не се получи. Поддържайки здрави връзки с Сърбия и при Милошевич и след него, Македония си остана на тези позиции и даже ги ожесточи. Но да погледнем кратката история, и без това времето ни е кратко, на тази държава последователно в годините. Македония не беше призната от Гърция, а тъй като в Европейския съюз съществува строго правило, че ако една страна не е съгласна с консенсус в Европейския съюз и НАТО, не се взима никакво решение касаещо приемането на нови членки. Поради това вето, перманентно на Гърция, Македония и досега не е приета в НАТО и в Европейския съюз, като държавите, между другото, които стават противници на приемането на Македония в Европейския съюз, освен Гърция и България от последната сесия, стават все повече и повече. И между тях са нашите съюзници вечни, германците и още 11 европейски държави. Всъщност сега положението е 50-50. 13 държави са против, 14 са за. Но мисля, че броя на тези, които ще бъдат против, ако в Македония нещо не се промени, ще стават все повече и повече. Защо Гърция не признава Македония? Гърция не признава Македония, защото казва, името Македония е част от античното гръцко наследство. Този народ, който живее там, няма нищо общо с античните македонци, които са гърци. Между другото, ето какви са криволиците на историята. Веднъж ме попитаха на една среща група европейски дипломати каква е разликата между позицията на България и Гърция по въпроса за името. И аз им казах, че Гърция е права да брани културно-историческото си наследство и съответно името Македония, докато ние, ако Македония открадне името България и се кръсти България, въобще няма да протестираме и ще приемем Македония също да се казва България. Казах, това е разликата. И тогава дипломатите се засмяха, тъй като много от тях бяха подготвени по темата и знаеха, че това е наистина така. Дори няма да искаме и представка да има южна или северна или югозападна България. Дори България да се кръстят се тая. Поне за нас. Що се отнася до проблемите на тази млада държава, които тя изживя последните 20 години, освен проблема с Гърция и оттам с Европейския съюз и НАТО, тя има един друг страшен проблем. Това е проблема с албанците. Албанците в Македония населяваха крайните западни части, но с течение на годините постепенно разширяваха, така да се каже, териториалния си обхват, завладявайки нови и нови земи, нови и нови селища. Албанците раждат целенасочено и съзнателно по инструкция много деца, които, търсейки си работа и препитание, постепенно изтласкват македонците, понякога по съвсем мирен начин, просто предлагайки им пари. Те умеят да концентрират пари, тъй като живеят в родово-кланово общество, и да изкупуват
на цена 3 пъти по-висока от пазарните, къщите и земите на македонците в западните и вече и в централните краища на страната. Така албанците нараснали, според официални данни, до 30% от населението, а според неофициални до 40%, тъй като голяма част от албанците нямат паспорти. През 2000 година поискаха яростно правата си. Вдигнаха се на въоръжено въстание, бяха снабдени с оръжие от Косово и от Албания. Успяха да нанесат няколко поражения на слабата македонска армия и достигнаха до 8 км от Скопие. И вероятно щяха да го превземат, ако тогава Народното събрание на България не беше гласувало помощ за Македония от 150 танка и 150 оръдия. Те бяха бързо доставени и с помощта на българските танкове Македония успя при село Рачиново, на 8 км от Скопие, да отблъсне нападателите. Но международната общност подкрепеше албанците и затова се стигна до тъй наречения Охридски мирен договор, който без да го пише официално, на практика превърна Македония в федерална държава, в която има две общности – македонци, в кавички, и албанци. Албанците получиха въз основа на официалната статистика, че са 30% от населението, право да имат по 30% кадри във всяка една област на държавата. В армията, полицията, правосъдието и така нататък. Получиха и други големи привилегии, които не са характерни за демократична държава, а по-скоро за една тоталитарна държава. Независимо от проблема си с албанците, Македония, или по-скоро македонския политически елит, управляващи македонски политически елит, правилното е да казвам скопски елит, а не македонски, то той не спря войната си с България. Някои хора викат, ама сега няма ли да започнат антибългарска кампания, антибългарска война? И те не са изпирали, бе, драги си. Те не са изпирали през всичките тези 20 години. И ако човек чете македонските вестници, ще помисли, че главните им противници не са албанците, не са гърците, а България. Сякаш България води война с тях. Сякаш България иска да ги превземе, да ги унищожи и така нататък. Независимо, че България откликва на всяка криза, която възникне там. Продоволствена или военна криза, ние сме тия, които веднага тръгваме да им зареждаме магазините с жито и мелниците или армията с оръжие. На някои хора това е необяснимо, даже не го вярват. Не вярват и, че българите в Македония се преследват. Естествено, че се преследват. Не е само Спаска Митрова. Десетки са българите, които са вкарани в затворите по измислени обвинения, само за това, защото са българи или казват гласно, че са българи. Защо я правят тази война? Необяснима на пръв поглед. Правят по една единствена причина. Държавата е изградена на антибългарска основа. Това е рядък световен феномен, когато една държава не се изгражда на базата на един реално съществуващ народ, а на един измислен народ. И там правилно съзнават, че ако спрат антибългарската кампания, то просто македонизма като обществено явление рухва следващите 3 месеца. И затова предприемат непрекъснато кампании срещу България, обиждайки и България, и българския народ. Непрекъснато. За тях ние сме татаро-монголи, които дошли тук в благородна Европа и разрушили прекрасната европейска цивилизация, поне в югоизточна Европа, и поставили древните, горди и славни антични македонци под българско робство за цели 5-600 години и след това, като свършило османското робство, пак българско робство на периоди за различно време. Тази кампания срещу България и българското име и българския народ се съпровожда с масова кражба на история. И това също не могат да спрат, макар че им го поискахме. Нали, ако го спрат, трябва да напишат истинска история. Защото досегашната им история
до 1904 година си една 100% кражба от българската история за средновековието и Възраждането и за античната история от античната история на Древна Гърция. Така че те, ако го спрат, македонизма също рухва. И затова наивни са тези, които смятат, че утре други ден с македонците ще подпишем един протокол. Те ще кажат, няма да ви крадем историята. Като не ни крадат историята, те остават без история. Или остават с тази история от 1944 година насам. А на тях кой знае защо тази малка история от 70 години не им харесва. Искат историята им, като на всеки балкански народ, да бъде поне на 2000-2500 години. И затова наистина проблема с България може да се реши само по един фундаментален начин. Просто да има едно признание на много високо равнище, че до 1944 година историята им е била част от историята на българския народ. Без такова фундаментално признание, имайте предвид, нищо няма да се оправи. И ако следващите месеци чуете, че сме подписали някакви меморандуми, някакви протоколи за много добро, прилично поведение на македонците, че ще спрат с езика на омразата, че няма да крадат история, имайте преди, че това нещо ще остане празен лист хартия. То не може да се случи при тази държавна доктрина, върху която е построена държавата Македония. Няма как да се случи, защото това означава унищожение на доктрината. И сега, какво се случи след Охридския договор, когато Македония практически Скопие загуби 1/3 от територията си? Македония, разбира се, за да оцелее като държава, потърси, както казах, Европейския съюз и НАТО. Членство, както всяка уважаваща се държава. Но вие сами знаете, като оставим настрани проблемите с Албания, проблемите с Гърция, проблемите с България, че човек не може да стане член на Европейския съюз и НАТО, без преди това да е решил всички фундаментални проблеми с съседите. Македония има и много сериозни вътрешни проблеми, вече свързано с самата структура, самата организация на държавния живот, държавата Македония. В какво се състоят вътрешните проблеми на Македония? На последната сесия на Европейския съвет функционерът Штефан Фюле, натоварен с разширението на Европейския съюз, написа доклад, че Македония, като изключим проблемите и с Гърция за името и проблема с езика на омразата и кражбите на история от България, няма никакви други проблеми. Как да няма, бе, драги си? Тази държава по своето устройство няма нищо общо с устройството на една държава членка или кандидат членка дори на Европейския съюз. Правителството е съставено от хора, които са в близки роднински връзки помежду си. Всъщност това е една семейно-клонова такава мафия, която управлява в момента Македония. Всички са братовчеди, племенници, съпруги, баджанаци на господин Груевски, който е министър-председател на страната. Там не съществува понятието или съществува само на хартия обществена поръчка. Там пари се раздават, разбира се, само на близки, роднини и т.н. Не, че в България не стават такива неща. Не, че не стават и в други страни на Европейския съюз. Но те стават, така да се каже, сравнително рядко. И като ги фанат, започват едни дълги процеси, които не винаги завършват с осъждане на виновните, но все пак предизвикат министерски оставки на директори на агенции, дълги години съдебни дела и харчове за замесените. В Македония не стават такива неща. Затова са възможни такива ужаси, на които всички, включително и всички почтени македонци, на 4 очи, включително и членове на управляващата партия, се смеят. Те 40-50 паметника, които построиха на един малък площад, които струват милиони евро в една държава, която има 62% безработица и годишно спадане на брутния национален продукт с минус 8%,
Тя строи огромни паметници и ги поръчва некъде в Италия. Кой знае дали това е и за укрепване на националната идентичност. Този паноптикум има по-скоро обратен ефект. Но комисионните от тези паметници, поръчвани в Италия, некъде да е, във Флоренция, сигурно са много големи и ще позволят на членовете на правителство дълги години да живеят на някой остров в Средиземно или по-скоро в Караибско море, тъй като Средиземно море могат да ги върнат обратно на следващото македонско правителство, което да ги осъди. Македония трябва да извърви много дълъг път, изключително дълъг път, за да стане член на Европейския съюз и НАТО. И този път минава както през дълбоки вътрешни реформи, така и пред подобряване на отношенията си с съседите. И преди всичко с България. С България, която и днес много македонци казват родината майка.